Здравейте! Вие сте с новия епизод на Зад кулисите и пред камерата. Днес наш гост е госпожа Мария Праматарова, учител по счетоводство и предприемачество в 19-та СУ Елин Пелин. Здравейте, госпожо Праматарова! Благодарим, че приехте нашата покана за интервю. Как сте? Здравей, Дани, и аз благодаря за поканата. Добре съм. Нека да започнем с личните въпроси. Предполагам, за всеки от нас е любопитно да разбере каква ученичка сте били и за какво мечтахте в детството си. Добра ученичка бях. Бях кротко и спокойно дете, не съм създавала проблеми. За какво мечтаех? В малките класове още от 7-8 клас мечтаех да стана счетоводител. И така тръгна и идеята към счетоводството. Къде и какво сте завършили? Има ли учител, който ви е повлиял силно върху живота ви и по какъв начин? Да, завършила съм икономически техникум със специалност оперативен счетоводител. И оттам от учителката ми по счетоводство, която научих много, реших, че освен счетоводител, един ден искам да бъда и учител. Кои са най-силните качества от характера ви, които смятате, че са изградени у вас, благодарение на вашите родители? Това, че съм самостоятелна от малка. Това е най-силното ми качество, че се справям самостоятелно с всичко. Имате ли опит като счетоводител, предприемач извън училището? Ако да, какъв? Да, 20 години това е професионалният ми опит като счетоводител и към момента имам счетоводна къща, в която обслужвам фирми. Какви езици знаете? Гръцки. Гръцки? Можете ли да ни разкажете нещо повече? Кога сте изучавали гръцкия? Дали ви харесва този език? Гръцки учех като студентка, защото моите прабаби и дядовци са гърци и аз съм родом от град Гоце Делчев, който е на 60 км от Гърция. Винаги ми е било интересно да отида и да видя къде са живяли моите... Откъде всъщност идва моя род. На времето, когато аз бях студентка, България не беше в Европейския съюз, минаваше се границата с визов режим. На митничарите питаха къде отиваш, колко дни ще стоиш там, с цел да не останат нелегални емигранти. И ако не можеш да кажеш на гръцки къде отиваш и кога ще се върнеш, връщаха масово хората назад. Съответно слагаха и глоби и така определени месеци нямаш право да ходиш на територията на тази държава. И това беше и другата причина. Аз обичам много морето, то е много близо до мен и да, за мен беше важно, като отида някъде, да мога да се разбирам с хората там. В последствие го ползвам и по-професионално езика. В момента водя курс за работещи. Имам 20 човека група и така. Доволна съм, защото учат и се справят добре. Какво обичате да правите в свободното си време? Да пътувам, но напоследък нямам такова много свободно време. Какви уроци от собствения си живот се опитвате да предадете на учениците? Уроци да бъдат честни, да имат цели и да ги преследват. Вие имате две прекрасни деца-близнаци. Как ги възпитавате и какви хора искате да станат те? Добри хора. Това ги възпитавам, да бъдат добри хора, да бъдат състрадателни и да помагат.
Да, говорим всеки ден, такава има възрастта, да не се подиграват на различните деца. Общо взето, в това ги възпитавам. Какво ви вдъхнови да станете учител по счетоводство и предприемачество и изобщо да станете учител беше ли ваша мечта? Да, още от ученическите ми години вдъхнови ме моята учителка по счетоводство, която и към момента е действащ учител в Софийска гимназия. Казах ви преди малко, че освен счетоводител, аз знаех, че един ден ще бъда и учител. Мисля, че има от практиката, от опита, какво да предам на учениците си. Кое е най-голямото предизвикателство в преподаването на предприемачество и счетоводство? Предизвикателство. Счетоводството по-скоро е предизвикателство за вас, отколкото за мен. Смятате ли, че предприемаческите умения могат да научат могат да се научат или са вродени? Всичко може да се научи. Никой не се е родил научен. Когато човек от малък знае какво иска, както аз в случая, моите родители имаха бизнес и аз още от 7-ми клас обичах да ходя с майка ми при нейната счетоводителка. Беше ми много интересно да подреждам фактурите, беше ми много любопитно да гледам какво се случва с касовия апарат. Ходех с огромно любопитство при нейната счетоводителка и ми беше много интересно да чуя, когато й казваха: сега тук трябва да вземеш фактура за такава сума, за такава. И когато аз бях ученичка, основното образование беше до 8-ми клас. Знаех, че от 9-ти вече в гимназията мога да се запиша да уча счетоводство и там получих отговори на въпросите, които ми бяха интересни. Откъде идват цифрите и защо трябва точно такава фактура, кога се пуска касова бележка, защо трябва да бъдат подредени фактурите по номера и по дати. Как поддържате интереса на учениците към теми, които понякога могат да изглеждат сухи или сложни? С практически неща. Давам примери от практиката. От реалния живот, защото знаем, че икономиката е интересна наука, икономиката е заобикалящата ни среда, всичко около нас е икономика. Какво е най-важното нещо, което искате учениците ви да запомнят след вашите уроци? Практическите насоки. Какви умения изграждат учениците предметите, които преподавате? Да мислят. Логиката. Счетоводството развива логиката. Логическото мислене, като математиката. Има логика, има последователност и ясни правила. Кога е дебит и кога е кредит. И логическото мислене. Какво според вас липсва в съвременната образователна система, що се отнася до икономическата грамотност? Практическите часове. Аз лично смятам, че ако имаме възможност да учим счетоводството на компютър, да видите реално къде отиват всичките тези цифри по дебита и по кредита на сметките, които учим, ще ви е по-интересно и ще добиете по-абстрактна представа за самата наука. Вие сте класен ръководител на 10-ти В клас. Как бихте описали учениците в класа си? Какво са те за вас? Това са моите деца. Обичам ги толкова много, колкото и личните си деца. И винаги казвам на приятели, че съм горда многодетна майка на 30 деца. 28 в училище и 2 вкъщи. Какво според вас означава успехът? За да бъдеш успешен, трябва да имаш цел и да си последователен, за да я постигнеш. Според вас, кое е по-важно? Стабилността или поемането на рискове в живота? Аз не съм рисков играч, определено. Стабилността за мен е по-важна. Какви качества трябва да притежава човек, за да води смислен живот, според вас?
да бъде добър, състрадателен. За мен това е основният приоритет. Може ли човек да бъде едновременно добър учител и добър предприемач? Може. Двете вървят ръка за ръка. Каква е ролята на парите в живота на човека? За мен парите са средство за препитаване, нищо повече. Как можем да разберем дали една идея е наистина стойностна? Когато тя може да бъде реализирана и от крайния резултат да бъдем удовлетворени. Вярвате ли, че провалите са по-ценни от успехите? Разбира се. Защо? Защото всяка грешка, всеки провал ни е урок, който ни тласка нагоре. Човек се учи от грешките си. Мислите ли, че образованието трябва да учи повече на мислене, отколкото на знания? Да. Да. И точно това ви казах, че счетоводството е то логическо мислене. Предприемачеството също. Няма как да осъществиш една идея, да въртиш цял бизнес, ако няма мисъл. Ако не знаеш, ако нямаш абстрактно, не можеш абстрактно да погледнеш напред в бъдещето, какво ще се случи след определен период от време. Затова и мениджърите вземат често стратегически решения, т.е. дългосрочни. Как бихте определили смислен труд и как човек може да го намери? За мен трудът е смислен тогава, когато виждам резултати. В счетоводството смисъла го виждам след всяка ревизия. В училище след всеки успех на учениците. Като например с ученичка от 12-ти клас, която миналата година учихме усилено счетоводство, яви се на състезание и се състезаваше с ученици, които усилено изучават счетоводство и въпреки това бе приета в учебно заведение. За мен това е успех, когато виждам реалния резултат. Благодаря ви много за това интервю. Това беше всичко от нас, драги зрители. Последвайте канала ни, за да не изпуснете следващото видео с нашия интересен гост. А кой ще бъде той, предстои да разберем.